България е един добър модел на, на добро сътрудничество между мюсюлмани и християни в България. България is a great role model with the cooperation of Muslims and Christians. Да. У нас около 1,5 милиона мюсюлмани. There are about 1.5 million Muslims in Bulgaria. Общо взето сме 8 милиона. 1,5 милиона от тези 8 милиона са мюсюлмани. Второ. 1.5 million is a big part of the 8 million population of Bulgaria. And secondly, тези 1,5 милиона са много добре организирани, имат си собствена политическа партия, представени са много добре с около депутати. The 1.5 million Muslims are very well organized. They have their own political party and the party has members in the parliament. И заемат много добри позиции в икономиката на България. And they take a huge role in the economics of Bulgaria. Така че този опит, който е натрупан в отношение между мюсюлмани и християни в България, е добър пример за останалите народи. The experience between the relation between Muslims and Christians in Bulgaria is a great experience for the other nations as well. Добър пример. И второ, издаването на вестник Заман в България на български и турски език. And the publishing of the newspaper Zaman in Bulgarian and Turkish language. Играе много положителна роля за plays a very positive role in these relations. На българи с турци, т.е. на християни и мюсюлмани. Този вестник играе много, много положителна роля. It plays a huge role in the relationship between Muslims and Christians. He congratulates A9.